Thank Госпожа Тодорова, благодаря за поканата, благодаря, че ми давате думата. Ще се опитам да бъда максимално кратка. Но тъй като съм единствения представител днес на гражданското общество, надявам се, че ще разберете наистина и моето усещане за време. Тук съм от името на мрежата за наблюдение на насилието по границите, европейските граници. Аз съм адвокат в НПО в България, което е член на мрежата от българска страна. Като НПО в София 15 години вече ние предоставяме правна помощ на търсещите помощ от търсещите убежище и мигранти. Участието в пилотните проекти. Позволете в тази връзка да споделя някои наблюдения, как наистина се вижда изпълнението на пилотния проект България. От гледна точка на гражданското общество, пилотният проект се проведе зад затворени врати в България. Нямаше ясно докладване, нямаше консултации, допитвания, дискусии, нямаше място за гражданското общество. Както бе казано, пилотният проект в България първоначално бе създаден за 6 месеца между март и септември миналата година, а през ноември 23 година ние изискахме официални данни по отношение връщанията граждани трети страни в Пастогор центъра. Както чухме днес, това е центъра, където пилотният проект България се е апробирал. Помолихме Министерство на вътрешните работи да ни даде информация колко са тези издадени вече решения, колко са пристигналите в Пастогор. Министерство отговори: ние нямаме и не събираме конкретни данни. Цитирам: относно връщанията на граждани трети страни, които са дошли в този транзитен център. Край на цитирането. Пилотният проект се появи след това информация в декември и агенцията в България публикува в своя доклад през декември, че над 1500 молби от Пастогор центъра са обработени в рамките на пилотния проект. Според този доклад, пак цитирам, повече от 90% от случаите гражданите са напуснали центъра и не са се връщали повече. Затова те не можеха да се прехвърлят към миграционните звена за ефективното им връщане. Имайки предвид постигнаните резултати, проектът с комисията ще продължи през 2024 година. Край на цитата. От същия доклад също така разбираме, че работата между българските органи и комисията по съответните препоръки, които бяха подготвени, измененията към тях, наистина са факт и 5 месеца януари тази година след създаването на проекта, агенцията предлага законодателни промени. Връщайки се към пилотния проект, предложенията въвеждат нови предварителни проверки за допустимост на всяка молба. Това е следваща стъпка относно усложняване на процедурата за предоставяне на убежище. Също така има ускорени процедури, има роля на така наречените трети сигурни страни. Измененията са в ход, но целият процес разкрива интересен модел. Първо, започвате проект. След това създавате правното основание, като практиките за изпълнение придобиват правно задължителна форма. Както бе казано, това се апробира в центъра Пастрогор. Това е малко село, близо до българо-турската граница. Разполагането на процедурата всъщност трябва да отговаря на ясни изисквания за ефективно истински достъп до убежище. Но проект, който е поставен и организиран на място като Пастогор, на практика отразява тенденцията за прехвърляне на отговорността към външна граница, като миграцията става по-невидима. В Пастрогор на практика има недостатъчен достъп до правна помощ и няма капацитет на граждански
организации, а същевременно търсещите убежище, които искат ускорена процедура, трябва да разчитат още повече на правна помощ и съвети. Защото ако искат да обжалват отказа или решенията за връщане, трябва много бързо да реагират. Остава неясно как и дали пилотният проект гарантира ефективен достъп до правна помощ за мигранти и търсещи убежище. Също остава неясно какъв вид независимо наблюдение се предвижда във връзка с изпълнението на проекта. Дали има някакви зависими органи, наблюдение, мониторинг, документиране, дали се спазват правата на бежанците, дали има конкретни наблюдения, пътни карти, препоръки или всякакъв вид съображения относно нарушение на човешките права. Тези въпроси стават много значими, особено когато знаем каква е рутинната практика на отблъскванията. Още по-значимо би трябвало да бъде това в случаите, когато наистина сериозно искате да разследвате тези отблъсквания. Остава неясно как и дали пилотният проект, сегашното сътрудничество и рамката обръщат внимание на тези отблъсквания. Радвам се, че господин Златанов е тук и моля, допълнете ме, ако не са правилни тези данни, но според докладите на Гранична полиция България през последната година служителите са възпрели около 185 хиляди опити за незаконно влизане в страната. Според тази статистика, 80 до 90% от тези случаи мигрантите са задържани, възпирани на границата. Ако това е така, тогава това означава на практика, че всички тези хора, задържани, възпряни на границата, не са имали никаква възможност да кандидатстват за убежище. Кой тогава може да потвърди и кой гарантира, че именно това възпиране не представлява колективно отблъскване? И в крайна сметка, председателя моли оратора да приключва, защото наистина казва председателя, моля 6 минути е изказването ви, но наистина нередовното влизане в територията, разбира се, трябва да бъде възпирано, но когато се възпират хората да влязат на ваша територия, на практика това е срещу принципа забрана за връщане. Трябва да има достъп до процедура за убежище и да не се инкриминират за преминаване незаконно на границата. Искам да кажа, че отблъскванията не само спират някой да премине границата, а това означава унижение. Хората се бият, събличат, дори жени и деца, крадат са техните притежания. И наистина това дехуманизира хората. Докладите доказват сериозни нарушения на човешките права отново, що се отнася до българо-турската граница. Отблъсканията обаче са като че ли слона в стаята. Има проблем, който като че ли никой не иска да види. Това се отнася до отговорните разследващи органи. До сега няма ефективно разследване относно отблъскванията в България. Но както днес разискваме тази рамка за сътрудничество, не можем да говорим за добри практики, без да обръщаме внимание именно на нарушенията на човешките права по един